Здравейте, приятели! Днес искам да ви покажа един сайт, който мисля, че имате приложение в Google Play. От около седмица аз използвам този сайт. Нарича се BNB Peak. Това е безплатен кран, който на всеки час ви дава безплатни монети в криптовалута. Тази криптовалута може да я минете към криптопортфейл, след това може съответно да я протъргувате и да се извадите към вашата карта в банката. Кранът на всеки час, когато се регистрираш, кранът ти дава по 75 токена за начало, което е. Ето така става. Просто цъкаш, решаваш капчета, че не си робот, даваш иск и горе баланса ти идват 75 монети. Обаче, ако това е на всеки час, но ако играете игрите, които има и запълните ето тази скала, която е в зелено, да стигне 100%, минавате от ниво камък към желязо. След това на всеки час ще ви дава не по 75, а по 150. След това запълвате следваща скала и ще ви дава по 900 и така виждате, има ниво камък, което е за начало, като се регистрираш, ниво желязо, бронз, сребро, злато, платина, диамант и най-накрая майстор. Също така в този сайт има и анкети, в които може да участвате. Като участвате в анкети, съответно всяка една анкета си има определени минути за решаване на анкетата и определена стойност, която ще ви даде тя. Когато запълните цялата скала и минете към следващото ниво, кранът ви дава и бонус кран. Ето това, което е. Тук ви дава, на мен ми даде 10 пъти да завърта при регистрацията. Един след друг, нали? 10 пъти ми даде да завърта. И виждате какви суми може да ви даде, зависи какво щастливо число ще учите. Може да ви даде 0,22, което това е в криптовалутата, която дава крана, е около 400 и нещо лева български. Това е за сега от този сайт. Ако има още нещо, което ви интересува за сайта, за всичко свързано с него или с нещо друго, пишете в коментарите под клипа. Аз съм Мани Асенов. Благодаря ви, че избрахте да гледате моят клип.